Бяла, град Сливен. Заповядайте, господин Милев. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Министър! Поради некачествен ремонт през последните години в района на местността Пещерата, в участъка Бяла – Сливен от републикански път II-53, се получават неравности, които са опасни за движението и са предпоставка за пътно-транспортни произшествия, особено през зимния сезон, имайки предвид, че това е в планината. Нашият въпрос към Вас, господин Министър, е: какви мерки ще предприемете и в какъв срок да се реши веднъж завинаги този проблем с това свлачище, тъй като там има и подземни води и може би трябва да се приеме подходящо техническо решение за недопускане на активирането му в бъдеще. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Милев. Господин Министър, заповядайте за отговор. Благодаря ви, уважаеми господин Председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Милев. Свлачището на второкласния път 253 Лена Сливен Ямбол при километър 107+200 е включено под номер 29 в списъка на приоритизирани свлачища в Република България във връзка с процедурата за превенция и противодействие на свлачищните процеси за ограничаване на риска от тях по приоритетна ос 4 на оперативна програма околна среда 2014-2020 година. Съгласно методиката, която се приема на консултативния съвет по свлачищни и геодинамични процеси към министъра на регионалното развитие и благоустройството, т.е. включена в списъка за финансиране с европейски средства. При недостиг на финансови средства по тази програма, Министерството ще търси финансиране за ремонт и крайно укрепване на свлачището от републикански бюджет на Агенция пътна инфраструктура. Знаете, ние освен програма основен ремонт имаме авариен ремонт програма, така че в тези програми реализираме подобни инвестиции, но разбира се, ако имаме възможност, споменах, приоритизираме под номер 29, ако имаме възможност да използваме европейския ресурс, ако достигне финансиране, ще реализираме обекта с европейски такъв. Бих искал да обърна внимание, че пропадането на участъка с дължина около 40 метра от настоящия път в местността Пещерата между селата Бяла и град Сливен не е в резултат на неподходящи некачествени ремонти, каквито и съждения изложихте, се дължи на обстоятелството, че се намира в разломна зона и под пътното платно има големи кухини в скалите, установено при обследване, направено от геоложка фирма, възложено обследване от Агенция пътна инфраструктура. Вследствие на повърхностни подпочвени води и други неблагоприятни фактори, в компрометирания участък платното постоянно пропада. С цел осигуряване на безопасност на движението, отсечката между село Бяла и град Сливен ежедневно се обхожда от специалисти на областно пътно управление Сливен и при констатиране на големи слягания веднага се попълва с фрезован материал. Фактът, че това е палиативно действие, но след ще спомена какви действия ще успеем да го завършим и окончателно. Пътният участък е сигнализиран с необходимите пътни знаци, въведено целогодишно ограничение, забрана за движение на МПС над 10 тона. От километра 72+200 до километра 112+550. Агенция пътни инфраструктури е предприела необходимите действия за стартиране на процедура за укрепителните мероприятия на свлачището в местността Пещерата. През месец април 2015 геозащита е одобрена, регистрира участъкът от свлачище, а през месец май, след проведена процедура по реда на закон обществените поръчки, Агенция пътни инфраструктури сключи договор с фирма Геоконструкт с предмет извършване на проучвателно-проектантски работи на предвид свлачищен процес на републикански път 253 Лена Сливен Ямбол при километър 107+200. На 12.06.2015 дружеството представи в АПИ проектната разработка с варианти на решение за укрепване на свлачищния участък. На експертен икономически съвет е избрано вариантно решение, пилотно анкерна система, но е установена явна фактическа грешка в картата на възстановената собственост в землището на село Бяла. От парцеларния план е констатирано, че част от имотите, които се засягат от проекта за ремонт на трайното укрепване на свлачището, са общинска собственост, пасище и други такива са държавен горски фонд. През 2016 АПИ предприема действия по изменението на картата за възстановената собственост. По информация на Министерството на земеделието, храните и горите, до края на месец февруари ще приключи процедурата по изменение на КВС. След като бъде издадена заповед на министъра на земеделието, храните и горите за преработката на картата на възстановената собственост, предстои дружеството Геоконструкт ЕОД да представи коригиран технически проект, който ще бъде разгледан на експертния съвет в АПИ. При одобрен проект документацията ще бъде внесена в МРРБ за издаване на разрешение по член 96, ал. 3 и 4 от Закона за устройство на територията и издаване на разрешение за строеж, което е необходим
документ за стартиране на самите строително-монтажни ремонтни действия, аварийни такива, по укрепване на свлачището. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, господин министър. Господин Милев, имате думата за реплика. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър, няма как да бъдем доволни от вашия отговор, тъй като тази история, която ни казахте, ние я знаем от години. И аз се притеснявам, че дори в момента ние нямаме реално техническо решение, едва ли не тепърво ще се приема проект, който трябва да се утвърждава, и да не говоря пък, че не е решен въпроса и с отчуждаването, и с разрешителните процедури. Така че, доколкото разбирам, дори нямате в момента и готовност да извършите и авариен ремонт на този участък. Така че ще ви моля, колкото се може по-бързо този процес да приключи и ремонта да се извърши, пък ще се радваме, ако успеем и да се ремонтира и с европейски средства. Благодаря.